За времето, ако ви се налага да излизате навън, отново следобедът ще е особено горещ. В обичайно горещите части на страната температурите на сянка ще достигнат около 38-39 градуса, а за цяла България се в сила предупреждение за опасни горещини. Междувременно продължава да се увеличава и рискът от бързо разпалване на горски и полски пожари. Най-уязвимите към днешна дата райони са Дунавската равнина, Горно-Тракийската низина и долината на река Струма. А още за време.